Добре, искам сега да ви покажа нещо. Ще ви помоля вие двамата да станете гръб с гръб. Кои те двамата? Да, а ти да дойдеш при мен. Аз? Ние ще ги наблюдаваме само. Добре, Стан, искам ти да си затвориш очите и да не гледаш през цялото време. Сега ще направим нещо, което той няма да разбере. Какво се е случило, реално ти ще успееш да забележиш. Добре, виж сега, ще направя нещо. Е така. Искам да го запомниш това чувство. Добре. Запомня ли го? Да. Добре, аз сега ще го взема от главата ти и се опитам да го пренеса на него. Айде. Ти искам да наблюдаваш през цялото време как само му пренасям самото чувство. Докоснал ли съм го? Не. Потвърждаваш, докоснал ли съм го? Потвърждавам, че не. А искам ти сега да си отвориш очите и да кажеш какво се случи. Усети ли нещо? Аз ли? Стан? Да. Да не заспа. Ами да бе, да. Какво усети? Ми такова едно подухване може да от климатика. Не, сериозно. Усети ли Да, нещо? усетих нещо като косвам такова. Къде беше Еми е докосването? тука. На коя част от лицето? Е тука. Към носа ли беше? Не, или не, към... не, тука. Е тука. Е, така. Да. А какво се случи реално? Той я взе част от косата на Стефи и я погали по тази част от лицето. И тебе не съм те докосвал. Също, което... Усетих нещо, да, усетих буквално. Ей, това усетих. как е възможно? Добре, направи му си на нещо, за да видим дали е наистина така. Понеже може да сте се наговорили и аз не вярвам. Не бе, наистина. Не, усетих няма... нещо. Не вярваш ли? Не. Добре, обаче искам да направим нещо друго, реално. Добре. Да, ти верно ли усетиш Понеже- едното... Виж, искам да се изтеглиш една карта, която ти прецени. Не, всъщност, знаеш, ще направим нещо друго. Ще направим Смениме нещо друго. движение. Ще смереме в движение, да. Реално, искам да ми кажеш... Не, всъщност нищо няма да ми казваш. Искам да проверя 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 карти. Има ли някакво съмнение, че тук има 10 карти? Да ти кажа, не ги преброих измъж. 10 Добре. са. 10 са. Някой съмнява ли се? Вижте, ако не сме сигурни, може да ги проброим последния начин. Взимаме първата. 1, 2, 3. Искаш ли да ги проброиш до края? По Да. същия начин. Взимаш една отгоре и слагаш отдолу. 4, 4, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10. 10. Добре, вземи ги си ги служи под мишницата. Искам да стискаш здраво. Стискай. Не стискай. Стискай, че Добре, тука... кажи ми кога разправя, кажи ми стоп някъде. Айде бе, Аз кажи ли? стоп. Аз ли или той? Стоп. Който прецени. Дайте пак. Стоп. Добре, вземи я картата. Само преди да я погледнеш, ако е число, казваш ми числото на картата. Ако е картинка, ако е вале, означава, че е 11. Ако е дама, означава, че е 12. Ако е поп, е 13. Нищо не разбрах, аз не ги познавам. Не разбираш Ма ще как. ги прочита. Добре, да го видя. нека да погледнем и направо да... Сърце 3. 3. Да. Тоест, интересуваше ни числото, както споменах. Тоест, ти в момента държиш 10 карти под мишницата, нали? И той се изтегля от тройка. Тоест, аз когато направя така 1, 2, 3, тоест в момента ти добавих 3 карти към тия 10, Да, бе, тоест в момента да. вече са 13. Да, бе, да. Аз вече не вярвам на всичко. Да разтворя ли мишница и да видим? Давай. Разтвори мишница и да видим. Така, здраво стиска. Да, искаме така да ги броиш на масата, така, само че не интересуват какви са точно картите, така че може да са с гръб. Давай. Айде, давай. 1, Едно, 2, 3, 4, четири, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Добре, обаче виж, искам сега ти да ги вземеш, вземи ги и ги сложи под мишницата. Стискай здраво, толкова. Той станаха 13, не видях реакция, станаха 13. Аз съм шокиран сега. Чакай малко, аз съм в шок Искам да все ми още. кажеш едно число от 1 до 10. Бързо, първото, което ти идва. 7. 7. Добре, не сме се наговаряли, нали? Не. Тоест 13 карти и ти сега ми кажеш 7, т.е. там трябва да станат 20. Да. Какво трябва да правя сега, че да станат 20? Добре, стискаш ли здраво? Под коя Стискам, мишница, да, че да. не можах да забележа? Трябва ли мога да да- знаеш? Направи само Лявата. малко място, т.е. 13 и добавях още 7. Ти от ръката му ги махни, че те ще станат плюс, ще станат 22 вече карти. Вярваш ли, че... Усети ли как набъбна леко мишницата? Не. Не, изкарай картите и да ги проброим. Ти ги разкарай направо. Чакай, те пипай. са повече карти, тук не са. Давай да ги броим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 карти. Аз се предавам. И аз предам, аз нямам какво да кажа. Не, това е... Аз това няма. Ма не, аз даже ги държах с пръстчета да видя дали... Да бе, да бе.
Ще има някаква разлика в И обема кога на си картите. получи И писмото кога? от Хогвартс? Не знам аз. Това е тайна, това е тайна. Не мога да издам. Да, да. Не, това беше... Човек, да. Добре, как стана? Така че картите Магия. Магия. Магията. са... Няма ли да ни кажеш как е станало сега? Или това няма? Това може да изключим камерата и да ви кажа на вас как става. Изключвайте Айде, камерата. чао, хора! Чао, беше ни много приятно. Чао.